Хора, какво ще правим сега? Чакаме Да информация сходим! ли пак ли? Не, Чакай! тръгваме! Каката трябва кай нещо! Не ме, бе, аз... Нали имаме карти, какво означава да кажеш? Тя каза, че по-нататък ще кажа. Дай си топ лега за малко. Кажи на каката... Ето, Кьоре, ела да видиш. Цяло тук тръгваме нагоре, технически, натам. Хайде. Тя каката нали каза, че няма да такова. Искам да използвам хинта. Какво означава това? Ебани сме, той знаеш. Shadow Studio използва Как ще го използваш за това, бе, човек? Shadow Studio използвате вашия хинт. Вашите следващи трудности са лавини, да изкачите вашата най-висока планина, Маунт Винсент, нагоре, погледнете, нагоре, бягай. И да стигнете до камп номер 3. Звучи много лесно, но след изкачването на високата планина ви очаква едно много стръмно спускане, ходене по въжета и тем подобни. За момента се справите много добре, но не забравяйте, че има цял отбор пред вас. Това е за сега. Украинец ли? Да, каква е тая? Курво. Хора, вие видяхте ли, че има екстрима аваланч? Да, сега е хай, пак има шанс. Какво трябва да правим тук? Ходи, ама има... аваланч, ако не знаеш, е такова. Знам какво е аваланча, знам какво е. Да, и в момента ще нас готвя, ако дойде. Какво правим ако... Вземаш екстрим, ти за... да. Не, сега е хай, Беше ли сега екстрим? Сега беше екстрим, ама... Хора! Има... гифче! Сега се сети, бе! Сега се сети! Да! Сега се сетих, сега го видях и сега се... Той долу има! Нали се знаеш? Не, долу ние сме го взели. Тя го взе, качи са горе. Има гифче. Нали се знаеш, че има шанс всеки момент да ни гръмне на глава, защото напада. Добре. Лава. Айде хора! Да пътуваме! Не съм нега. Твоята енергия ми трябва. Един хинт. Трябва да сме много позитивни, за да може и тук има подаръче. Понеже сте ми много симпатични. Нов хинт. Когато завие сирена, предстои удар. За да го предотвратите, може да се скриете под скала. Не дева, Шерлок. Каката се говори. Голям Шерлок тая кака, не сега трябва да се скрием. Аз мислех, че трябва да седим и да го поемем. Подаръче! Дали сега камбанчи кога ще бият, знаеш ли, Киваря? Евгения, на колко подаръка са? Нямам ни най-малко представа. Аз съм на 20. Еви, долу На 33 съм. Аз съм на 29. Бездъната бездна има... Киваря! Иван умря! Иван Диворхес. Иван, ти имаш още живота? Един си. Ама съм мислил спокойно ще дам. Там е абанден, бе, идиот. Изоставено е там. Добре, аз да са подаръци. Има ли? Не. Подарък виждам след като прекусим пътя. Виждам подарък. Отглеждай се, Еви. Хора, къде ще чакаме Айван? Или ще го чакаме на кампа? Ами на камп 3. Лавини има. То колко кампа има? 4 и от четвъртия до финала. Доколкото разбрах. Не, че нещо да притеснявам, но той чудо... бляска екстрим. Подаръче, хора, подарък, не скачайте! И на време го видях. Колко подаръци има всичките? 34. 31 май. С този са 31. Аз също имам след 31. Ще имаш 33, значи. Не, 35. Ще имаш 32, значи. Не успях да взема подаръка долу. Тук има още един подарък, аз съм на 32. Аз поръчвам пица. Аз съм готов. Добър ден. Чакайте ма мене, че не можах да взема един подарък тук.
Чакаме те. Къде е другия подарък, дед каза, че има още? Тука вече бе. Че има някаква палачица там, да я видали? Къде е горе бе? Къде е палачица? Ами вие вече са катерите. А вие от кое тръгнахте? От Абанданда или Сейва? Когато се избереш му по-добре, тръгни по сейф. Значи Абанданда. О, не! Чувам нещо, което не трябва да чувам. Вие сте... Евгения! Майги... Ние сме се... Евгения! Думна ги лавина! Евгения жива ли? Евгения там, а другия май не. Какво стана бе? О! А мамките бе. Долу се! Жив се! Давай! Давай, можеш! Изкачи! Главата ми! Мозъка ми! Ти имаш? Вая ми резивката пък гнусна долната па изперкана. Намери баща си, тогава го говори. Тук отзади има такова вика. Хора! Гърба ми! Мисля, че се щупи гърба. Какво се случи? Думната лавината ли? Направи дум так. Нищо не видях от нея, буквално. Качих се и виждам долу бездната. Просто почна нещо да свети. Буквално присвяткаше. Някакви ветрове духаше. И накрая бях на земята. Аз мислех, че бяха вихари или... Стана толкова... ти беше някакъв ураган, бе, човек. Подаръче. Не знам Марс как трябваше да го мини това с нулеви умения. Ни пък си умения имаме. Ами по-големи от нейните. Хора, Маунт Винсент ли е това? Не знам на това май манчу. Вятъра, ама духа! Идете да скачате. Пая към агония, хора, пая към агония. Маунт Винсент. I'm coming for you. Чакай, като тъмно на планета. Минус 70 градуса, момчета и момичета. Майко! Подарък! Абе, най-високата планина е 1070 метра ли, бе? Ми, Антарктика сме, не сме в Еверест. Макар че разбрах, че... Може май ще правят нещо, не знам. Да, Маунт Винсън на 4892 метра. Вие къде сте? А Маунт Винсън? Евито. Ами то малко разлика има, тук уж 1700 пък иначе 4892. Нищо, нали отбелязано? Ама някакъв труп. Хора, обаче на малко крил съм и направо зъбите ми тракат. Мисля, че си един самия да тук. Аз съм на баланс. Еми хора, аз освен да кажа да продължаваме. Или тук ли чуем? Айде, да продължаваме. Тук не може да издържим много, ако седим и чакаме. Като се движим, все пак се сгряваме някакво, нали? Подаръч. И за тия сливенски ветрове, бе, човек. То за не някъде тук. Аз флашвам. Опа, видях нещо тук, хора. Хора, е тук доличко има. Ето спич се. Маунт Винсън.
Ау. Какво правим? Shadow Studio. Поздравления! Поемате първата позиция. Току-що намерихте и последния оцелял на водещия отбор. Сега вие поемате първото място. Успех! Бам, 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 бам! За 2 минути. Момчета, били са ви, бе? Тук има подарък, само да кажа долу при мъртвеца. Не знам, аз го взех. Колко подаръци са? Аз съм 30. Не видях. О, загубихме човек, ние не сме много добре, аз сам се причукам. Аз нямам повече кръв, пак съм на... Аз нямам повече животи, пак съм на половин кръв. Горе, умре, Иван ме умре. Не съм жив, съм среща. Имам един живот, килъра има... Колко живота имаш, килъра? Някой един имаш? Не съм умирал още. Който имам май по 3 живота, не знам, но... С този живот ми е последния и май ще трябва да продължите без мен, ако умра. Пич. Аз ще умра първи. Нека да видим. Подарък. Нека най-добрите от отбората встанат. Аз се хвърлям още. Искам Нека да се приборим. някой да стигне до края. Поне един да стигне до края. Поне някой да стигне до края. И да възпали нашите имена в историята. Да ги запише в книгите и да се разказва за нашата история. В учебниците по история. Ако стигна само самичък горе, само за мен ще кажа, дори няма възможност. Архивите Къде горе ние вече бяхме на най-високата точка? Архивите да говорят за мен. Пишете в книги за мене. Аре да ме изчакате, ако може. Бе, тук... Kill yourself. Знаеш кой е хубав? Подарък! Видях го, зарязан. Зарежа. Моят най-добър приятел. Подарък. Чакай, други да кажеш майни това. Езо, самоубий сега ти пък си. О, добре. Тук има подарък, бе. Живее. Да, аз го взех. Натам има път! Какво е? Не бачкато. Има път. За тебе бачка ли? Бачка? Това е някакъв заобиколен. Да, ама той е щупен. Така че не може да минем. Не мога да минем, то от друга десен. Ние сме накрая, почти сме свършили. Кога ще на Марс. Подарък. Свалям гаща се зъби. 43 подаръка, хора. 44. Човек, толкова много подарък за мен, човек. Килъра ти колко подаръка си? С едно ми. Колко ти? Не. 44? Един по-малко на Леони грам. Опа. Пъзела се нареди. Тази част ли ще се ти? Абе, хора! Чакай да ме... Вода! Хора! Хора, аре такова. Аре накрая, ако искате да пуснем една песня. Добре. Накрая. Не. Добре. Беше добър. Що бе? Аз казах 9, значи може. Някакъв тизър, само някакви 10-15 секунди. Не. Човек, не е все едно на 15 000 пъти. Що бе, килър? Абе. Хора. Що бе? Аре, ходи бе! Ходи бе, няма да първа, аз да не съм го пак. Ходи бе! Ходите бе. Давай, ходи бе! Ходи, защото съм в тебе! Абе, Денешко, газ да... Къде си в мене, бе, нормалник? Къв този? Какъв сега не... Явно някой не е минал по пътя. Абе, онова да не е било пряк път и той да не е саботирал. Подарък. Подарък, намери ти къде да го оставя този подарък? И да до Коледа баси го пак. Да го имам. Севка, я погледна долу коса. Колко трупове има.
То не е само търповиче. Вижте им подаръци. Между другото. То ти да ти! Тя каката си казва? Жив съм! Жив съм! Човек, аз съм на... Каката си казва? След голямото качване, голямото спускане. Киларе, между другото, Айван е на една кръв... На едно кръв, аз съм наполовина. Дано видят си добре. Аз съм добре, евето зад мен. Опа, там има подарък, там има подарък зад плюса. Къде видя плюс? Зад Бях видял, Search подарък, тук, ама... Да бе, там е, отзади, зад хълмчето, ето тук има подарък също, зад Search and Rescue. Ето го, ето го. Аз съм точно 50 вече. Тука. Аз съм 49. Успяхме да го дотътрим до тука. Не знам как. Къде каза ти тука има? Ага. Ясно. Зад Search and Rescue. Тъпа трябва да заобиколя цялата сграда. Чека съм все още на нахвет. Лантернче. Хора, честито. Проднах. Малко не остана, йо. Поздравление, Shadow Studio. О, подарък в ето, тук има подарък, хора, тук има подарък. Зад всичките... Там вътре няма. Зад всичките палатки има един подарък. Стефания, тук има друг подарък. Много подаръци има тук. Още на тавана има един. А вътре имаш ли един? Не, няма. Значи има тука горе, вътре в едната, отвън в едната и... Зад Search and Rescue. Ей, тук има вътре, вижте. Хора, нека да пътувам. Shadow Studio. Достигнахте камп номер 3. Аз тръгвам, няма да слушам, това много ме дразни. Чакай, бе. Това беше за сега. Настанете се, почивка. Отборът на второ място те първо потегли от камп номер 2. Така че можете да си поемете въздух. Това е. Хора, за сега добре, имаме загуби и ние имаме наранявания. Не знам изобщо за кого поехме този риск. Парите, за какво друго? Парите, дай малко сега. Марс беше за парите. Марс беше за парите, но за съжаление остана на първото и никога повече няма да се върне. Стопли малко и това е.